В днешното интервю ще се запознаем с една млада и талантлива дама, която се казва Елица Божилова. Здравей, Ели! Здрасти! Тя ще разкаже малко повече за себе си и за нейния талант относно рисуването и изобразителното изкуство. Ели, представи се с няколко думи. Здравейте! Аз съм бъдеща абитуриентка в НЕХГ. Завършвам тази година. Обичам да рисувам. Какви качества според теб трябва да притежава човек, за да има успех като художник или дизайнер? Според мен трябва да има 1% талант и 99% упорит труд. Иначе в противен случай, когато човек е просто талантлив, нещата не се случват, защото много хора, например, сгърбват таланта си, не го развиват. Всичко е въпрос на упорит труд. Когато искаш да ти се случи нещо, всичко се случва. Как оценяваш себе си? Това е малко странен въпрос, защото не обичам да оценявам сама себе си. Обичам другите хора да виждат това, което правя и да казват, това е хубаво, това не е хубаво, това е добре, това не е добре. А къде искаш да продължиш след средното си образование и каква е професионалната ти цел? Искам да продължа в София, в художествената академия. Искам да уча печат и реклама, оформление на плакати, на реклами, като цяло графичен дизайн. Участвала ли си до момента в някакви конкурси, печелила ли си някакви награди? Да, участвала съм в много конкурси, специално в изобразителното изкуство съм участвала в няколко конкурса. Аз като цяло още от много малка участвам в конкурси и си спомням, че първият ми спечелен конкурс беше във втори клас и тогава ми подариха едно малко дневниче, такова детско, и беше много сладко. След това съм участвала и в други по-големи конкурси, като Мир у дома, Мир по света, ако ти говори нещо, който конкурс пътувахме за Турция и там беше много хубаво. След това, по-скоро преди това, във въпросния конкурс 1000 стипендии, от който конкурс спечелих стипендия, бях много радостна от това. И да, също има и други, които са по-малки вече. Кой е най-големият ти успех до момента във връзка с твоите картини? Може би конкурса 1000 стипендии, защото той е национален и много хора казваха, това е за хора, които са най-добрите от най-добрите. Казваха ми едва ли не, че не е за мене, обаче аз не се оставих да му определят по този начин и реших да докажа, че мога. И бях убедена просто, че ще ме изберат и стана. Какво най-много обичаш да правиш през свободното си време? Като цяло обичам да си почивам, когато съм сама. Обичам да мисля върху нещата, които искам да правя и да рисувам, защото рисуването ме успокоява. Доставя ли ти удоволствие? Разбира се, че ми доставя удоволствие. Когато видиш, така да се каже, една твоя работа завършена и изпитваш удовлетворение от това нещо, няма нещо по-хубаво от това. Какви цели имаш за напред в живота, вече извън професионален план? Като цяло, не знам, още съм прекалено млада и сега като цяло повечето ми цели са струпани в професионалния план, това какво искам да правя, как да се развивам, но какви? Един млад човек иска да пътува, иска да открива нови хоризонти, след това иска да създаде дом, семейство, най-нормални неща. Според теб има ли цензура в рисуването? Не. Изкуството е игра с въображението на хората. Не знам дали си чувала за невидимото изкуство, което на мен ми направи много странно впечатление. И какво се изразява то? В какво се изразява? Картини на въображението. Като цяло. Ти получаваш документ за това нещо, че го имаш, че го притежаваш, че си го купил, обаче в същото време няма нищо на лице. Една млада английска художничка, 27 годишна, го е направила това нещо в Ню Йорк. И когато обяснява колко много труд е положила за това да създаде една картина и
нали, това какво е нарисувала, така да се каже, е много странно, обаче осветяват едно празно пространство и това е въпросното невидимо изкуство. И тя обяснява вече, нали, толкова много труд, толкова много неща. Това е една игра на въображение. Като цяло и в една рисунка ти можеш да я видиш по много различни начини. Според теб има ли още какво ново да се открие в изобразителното изкуство като теми и техники? Разбира се, че има. Това е един необятен процес. Можеш да рисуваш навсякъде всичко, каквото пожелаеш. А как се раждат темите за една рисунка? Раждат се. Как се раждат? Могат да се родят на улицата, могат да се родят вкъщи, могат да се родят в най-трудните моменти, могат да се родят винаги и навсякъде, само се изисква да имаш въображение. А ти рисувала ли си в трудни моменти? Да, рисувала съм и много пъти. Успокоява ли те това нещо? Как се чувстваш? Да, успокояваме. Нали, казах вече, все едно ме удовлетворява по-скоро. Защото когато си тъжен, когато си ядосан, ако щеш, се чувстваш едва ли не незначим, неполезен по един или друг начин. Сядаш, правиш нещо, разработваш го и после си казваш, леле, защо да се чувствам така? Виж какво мога. Сега бих искала да покажем някои от твоите картини и с две думички да кажеш понечичко за всяка от тях. Добре. Ето тази е тук от... Камерата, ако може. Да, ето тази е тук от Вароша. Нарисувана е миналата или по-миналата година по един проект. Тя е една от любимите ми, между другото. А най-любима ли ти е? Може да се каже, че най-любима чак нямам, обаче една от любимите. Добре, следващата? Ето това също е тук от Вароша. Наистина си много талантлива. Благодаря ти. Ето тази, тук следващата, също от Вароша. Всъщност аз обичам да експериментирам с техники и материали. Колко време ти отне? Колко време? Зависи с какво работиш. Ако работя, например, с тънкописец, с четка, перо, ми отнема малко повече време. Обаче, ако работя с въглен, също отнема време, но не чак толкова. Добре. Ето това нещо е рисувано в училище по задание. Това нещо ми е отнело много време, наистина. Тези вече са малко по-стари. Това е рисувано с темперна боя. Също ми е отнело супер много време. Тази съм си я кръстила Амазонка. Тя също от доста време. Мисля, че от преди 3-4 години. Това е правено само с тънкописец. Исках да видя как ще ми се получат нещата, да направя дадено нещо само с точки и чертички. Много майсторски. Благодаря ти. Доста труд си вложила. Да, може да се каже. Това вече е правено с акварелен молив. Също. Това ми отне почти едно лято, обаче не рисувах много често. Не рисувах много често, затова може би. А това е Рилския манастир, който всъщност още не е завършен, който се надявам вече да завърша тези дни, защото започва да се случва много добре. Има ли твои картини някъде по изложби в Благоевград? Всъщност да, имало е. Такива временни изложби, които се правят и от училище, и в други галерии. Имало е, да. Тази е много интересна. Да, това е така наречената техника ебру. Ако може да ни разкажеш малко повече за нея. Това го рисувах като бях в Турция. За пръв път виждах нещо подобно. Това е така нареченото рисуване върху вода. В едно съдче
слагаш вода и разни други неща има, които да задържат боята отгоре на повърхността. И вече започваш с едни пръчици буквално, да капваш вода отгоре, по-скоро боя отгоре върху водата. И започваш след което са ни още по-тънки пръчици, да оформяш формите и крайният резултат е това. Доста трудно изглежда. Не е толкова трудно, колкото е интересно по-скоро. Трябва само да схванеш как да правиш нещата. А след това само го отпечатваш на листата. Ето това ти е съдчето. Слагаш листа отгоре и го вадиш и се отпечатва. Много е красиво. Тази, предполагам, пак си я правила по същия начин. Пак същото. Общо взето... Прекрасни са. Това е. Да. Ами, благодаря ти много за това интервю. Пожелавам ти много успехи за напред. Да се развиваш, да постигнеш това, каквото искаш, каквото желаеш и всичко най-хубаво. Благодаря ти.